Здравейте, приятели! Днес ще правя 7-секундно изпиване на тази най-голяма чаша, която ние имаме. Но имам по-големи, но те не знам вече къде са. И да започваме. Сега моята асистентка ще брои. Не успях, но сега ще видим. Със средна чаша. Дали ще мога? Здравейте отново. Ще изпия този път средна чаша. Пак за 7 секунди, дано да успея. Значи, дано да не ми се доходи до туалетната, защото може някъде да се пишкам. Започвам след 3, 2, 1. Успях. Успях за втори път. Сега ще изпия. За 7 секунди успях. И сега ще ми дадат по-малка чаша.